Вашингтон, станция на метрото, студена януарска сутрин през 2007 година. Мъжът с цигулка изсвирва 6 пиеси на Бах за около 45 минути. За това време около 2000 души минават през станцията, повечето от които на път за работа. Никой не забелязва музиканта, никой не го аплодира. Това е един уникален експеримент, който прави вестник Вашингтон Пост, заедно със световно известният цигулар Джошуа Бел. 2 дни преди това той свири в концертна зала с разпродадени билети със средна цена от $100. Един от изводите след експеримента: ако нямаме минутка да спрем, за да послушаме един от най-добрите музиканти на света, свирещ най-прекрасната музика, писана някога на един от най-скъпите инструменти, струващ $3,5 милиона, то за какво друго бихме имали време? Историята не е непозната, публикувана е в Капитал. Имам спомен, че и аз съм я разказвала, но не това е важното. Интересно е, че тази история е споделена 86 525 пъти. Историята заживя нов живот тази седмица, което ме накара да се замисля: ако нямаме време да разлистваме многото вестници, които има на пазара с хилядите рейтингови новини, за да стигнем до истинските, какво ще направим? Защо ви припомних тази история ли? Защото вчера бе създаден Българския медиен съюз, но отговорите бяха по-малко от въпросите. Интересно беше да бъдат видяни на едно място издатели като Валери Запрянов и Димитър Друмев от една страна, редом до тях Дилян Пеевски и Мартин Радославов, който освен с другите си издания, свързани с Уикенд. Рекламистът Красимир Гергов, който пък не се слави с особено ласкави отзиви за част от издателите. Стана ясно и че ще се пише нов етичен кодекс. Тодор Батков коментира, че дори на мач не се е радвал на такъв репортерски интерес. Събитието видимо е развълнувало прогресивната обществена среда, отсече Тошо Тошев. На път ли е етичният кодекс на българските журналисти да стане поредната схизма в медийната ни реалност? Това ще коментираме днес, на 18 февруари, в Клубът на журналистите.